Здрасти на всички. Отново съм аз и сега ще ви покажа как по най-бързи и възможен начин може да построите къща от дърва в Creative Mode. Намирате първо едно много удобно място за строеж, изравнено и така нататък. Осветявате го естествено. Целосвате с някакво точа там. Започвате да строите си дивните купчета. Най-лесно да строите, когато започнете от точка А и синдър точка А отново. В смисъл... къщата е директно... директен завърт. Как да ви кажем, от една точка да стига до друга, примерно. Ето така, тук ще си остава местата врата. Нещо ето такова. Виждате ли как точка стигна по точка А? Тогава редите втори ред купчета. За да строите бързо, трябва да е максимално ниско. Широчина пак има значение, по-важно да е ниско, защото покрива. Покрива пак не е от значение, кога височината и така нататък. Достатъчна височина, най-добрата височина е 3 купчета. Мисля, после си блъскате главата в тавана, но ако ви трябва спешно къща, не можете да нанесете за високи палати и така нататък. И редите купчетата. И редите, и после ги наредите. Правите така на правите над вратата. Слагате купчета за покрив. Смисъл вътре не е много да влезна. Тогава слагате някакво торче. Слагате си една врата задължително. Къщата ви е готова за използване. Значи, справите пъти.